Ако усещаш, че в брака ти нещо липсва, интимността, връзката, близостта, вероятно си попаднал в един от най-разрушителните капани на нашето време. Това, което ще ти кажа, може да те шокира, но е жизнено важно за твоята връзка. Една от причините да се отдалечаваш от жена си е скрита в разрушителната сила на порното. Замисли се, живееш в къща с истинска жена, но вместо да се свържеш с нея, ти се отдаваш на виртуални фантазии. Това е не само егоизъм, но и рецепта за разрушаване на вашата връзка. Порното буквално убива начина, по който ти гледаш на жена си. Мозъкът ти започва да възприема удоволствието, като се пристрастява към нереалистични очаквания и убива желанието за истинска интимност. Сега ще ти кажа 3 последствия върху връзката ти. Свръхстимулацията убива желанието. Порното залива мозъка с толкова интензивна стимулация, че реалният живот започва да изглежда скучен. Това прави партньора ти незабележим, независимо колко красива и привлекателна е тя. Второ, пристрастяването е като наркотик. Колкото повече гледаш, толкова по-малко се нуждаеш от истински контакт. Това води до емоционална дистанция и охлаждане във връзката. Трето, порното е предателство. Гледането на порно е като да правиш секс с други жени. Дори и да не го осъзнаваш, това пренебрегва партньора ти и разрушава нейното доверие в теб. Четвърто, порното е егоизъм. Вместо да търсиш интимност и удоволствие с жена си, избираш най-лесния път – самозадоволяване. Това не само отнема близостта ви, но и убива твоята мъжественост и лидерство във връзката. 5. Истинската жена е истинската награда. Връзката ви може да бъде изпълнена с страст и интимност, ако избягаш от капана на порното и отново обърнеш внимание на реалната жена до себе си.